Посланикът на Индия в България Арун Кумар Саху се срещна с представители на ръководството на Медицинския университет Варна. Те споделиха, че броят на желаящите да учат в него от Индия и Обединеното кралство расте, а завършилите миналата година са 17. Новоприетите студенти са вече 60, така че имаме повече от 5 пъти увеличение в броя. В учебната институция в момента се обучават 246 индийски студенти в специалностите медицина и дентална медицина. Аз съм тук, защото разбрах, че правите всичко за нашите студенти и мисля, че този университет им дава една добра репутация при завръщането им в Индия. Посланикът се ангажира с съдействие за по-кратки срокове в издаването на визи на новоприетите студенти и за задълбочаване на сътрудничеството с университети в Индия. След разговора той се срещна с представители на студентите, които споделиха впечатления от обучението си и от живота във Варна.